Обещах ви след 11:30 да ни гостуват млади писатели, пътешественици. Те обичат Индия, но повече обичат България. И това личи, поне според мен, във всеки ред на разказите, събрани в Прах от нозете. Героите на Елена Щерева и Николай Янков са индийци. Съдбите им са подредени в класификатора на кастовата система. Вселената им на мига са заклятнически, а божества ги гледат строго. И въпреки това, тези непознати хора ни се струват така близки. Елена и Николай вече са наши гости в студиото. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Каква асоциация отключи във вас музиката, която слушаме в момента? Къде сте? Тук ли сте или сте в Индия? За мен лично е нещо много познато и близко, защото ние дори когато сме тук на музика вкъщи, когато слушаме, винаги е някакъв фюжън, някаква смесица между западни, български, хинди и друг тип индийска музика. Открадваме винаги къщите от Индия, дори когато сме тук, а когато сме в Индия, открадваме къщето и носим от България. Първото пътуване към Индия кога се случи? Във времето? Първото ни пътуване в Индия се случи през 2007 година, когато заминахме с стипендия от университета и съответно бяхме там една година, до средата на 2008 година. Защото вие учите и сте учили индология. Индология, това сме завършили, да. И продължаваме всъщност да се занимаваме с индийски неща. Индия ви събира? Индия ни събира. През 2003 година всъщност се срещнахме в специалност индология и от тогава и така се влюбихме в самата Индия, защото допреди това нямахме интерес някакъв конкретен. След първото пътуване идва второто и вече пътуванията по-скоро май ще бъдат завръщания в Индия. Точно така, Точно така. Как се променя завръщането в Индия? Как се променя завръщането в Индия? Всеки път самите ние сме различни и с различни очи виждаме Индия. И то това е като че ли както беше казал един писател, друг, Пруст, че всъщност откривателското пътешествие не се изразява в това да откриваш нови земи, а в това да намираш нови очи да си слагаш и да виждаш с нови очи, така че и ние като че ли всеки път виждаме с нови очи. А и тя непрекъснато се променя. Всъщност ние се завръщаме като към нещо познато. Стремим се да нямаме толкова много очаквания, но винаги успява да ни изненада. И въпреки това, с всяко следващо завръщане, тя си става все по-близка и си я чувстваме като наш втори дом. Теорията, т.е. това, че познаваш Индия на теория, кара ли ви да се чувствате по-добре тогава, когато усетите праха по нозете? Със сигурност сме били много по-сигурни и уверени. Най-малкото езика дава страхотна близост и сигурност. Така е. Виждаш определено много в дълбочина и хората, защото успяваш съвсем така пълноценно да общуваш с тях. Факт е, че хората, ако общуваш само на английски, гледат на теб като на просто поредния чужденец, който дето се вика може малко да му бръкнат в джоба, където могат. Така че с хинди това е голяма благословие да знаеш местния език и всъщност, когато говорим за въобще една култура, не познаваш ли езика или няколко от езиците на тази култура, няма шанс да я разбереш. Освен езика, трябва да познаваш обаче и хората. Начина, по който те ще те възприемат. Какво трябва да знаем за индийците? Общо взето в началото човек не знае как и ние не сме знаели, въпреки многото теоретични познания, които сме имали тук и въпреки очакванията, които сме имали, не сме знаели точно как ще реагират. Още повече аз не спирам да се изумявам по различния начин, по който реагират и хората от различните краища на Индия. Много са различни като култура, като порядки и също като отношение най-малкото и към чужденците, а и към въобще един към друг. Най-важното е, че спокойно, когато ти кажат 1 час, може да закъснееш поне с 20-30 минути, това не е никакъв проблем. Да не се храниш с лява ръка, да не стъпваш с крак
нищо, което се смята за свещено, за уважавано, нито книга, нито пари, тъй като си навличаш гнева на боговете, които покровителстват това нещо. Така, да не се здрависваш с жени. Това също е важно като етикет, мъж и жена, се. имам предвид. А вече като менталитет и хора, те са толкова шарени, колкото абсолютно всички останали хора по света взети заедно, така че не може да казваме пак сега някакви стереотипи, но макар и в Индия да ги има, примерно гуджараците казват, че са по-стиснати, пенджабците, че са по-весели. Има ги, за отделните щати тия стереотипи. Ние често сравняваме индийците с деца в най-добрия смисъл на думата, както и най-чистия и най-добрия, защото са и много любопитни. Това е първото нещо, което прави впечатление. Често западняците във влака го възприемат като вмешателство в личното пространство и това ги кара да изградят колкото се може повече прегради около себе си и да не допускат никой от отвън. Те са просто любопитни и наистина, както и ние искаме да опознаем тяхната култура, те искат да опознаят нашата чрез нас. Защото ако ние можем да видим страната им, всъщност ние сме едни носители на... за тях сме едни посланници на културата. В контактите, които сте имали с индийци, успяхте ли да се ориентирате в това как те си ни представят? Какъв е техният коментар за нас, западните? Те казват често, България, ако в смисъл се сетят коя е България, а не Белджиум или някоя друга, нали, бъркат ни с Белгия или някоя друга страна. Като се сетят, много са чували Голябун Кадеш, казват Голябун Кадеш, което е страната на розите. Нали, това е така нещо, с което наистина са ни чували, иначе другото е тук-там някой поназнайва, че сме били част от СССР и примерно... Аз имах предвид западния тип мислене, европейската култура. Когато говорим за западното, защото те наистина обединяват цяла Европа за тях е една страна. Що за хора сме според тях? Това имах предвид. Пак е много различно. Много често все пак, когато е сама пътуваща жена, тя ще каже Елена, защото е пътувала и сама в Индия. Но факта, че има много, които гледат на нас като така носители се едно, принадлежащи на по-високите ешелони, като горна каста. Ако се опитват да ни поставят в своята си пирамида на възприятия, гледат да ни поставят по-горе, но то е естествено, защото дори горните касти исторически са били тези, които са на расов белег по-светли. Така че и това е естествено. Гледат на нас... Тоест света ни дава предимство. Това е така. И не случайно се избелват толкова много и в филмите и го има в културата. Отделно смятат, че сме пък хора с нисък морал. Развален морал. Доста по-разкрепостени, за пример, което потвърждават много чужденци, между другото, в Индия, защото... Хората, като че ли се едно от влагата ли, не знам, оглупяват, но в един момент, факт е, че ние сме се отвръщавали много пъти от поведението на западния човек и сме си казвали на индийците, не, ние сме Българистан, е близо до изтока, ние сме от изтока, нали? Между изтока и запада. Цвета е предимство и при четенето на разказите, които са събрани в Прах от нозете. Защо Прах от нозете? Прах от нозете не защото сме пътешественици, които скитат по прашни пътища и техните крака стават прашни. Прах от нозете е всъщност метафоричен израз на фразата взимам прах от нозете, метафоричен израз на оказвам най-висша почит. Това се прави в Индия и физически този жест се изпълнява към гуру, към учител, към по-възрастен човек, към по-възрастни роднини, към майка и баща, дори към статуя на божество. Тоест с това заглавие и въобще с концепцията ние сме искали да отдадем почит на хората, които сме срещали там, на хората, които са героите, които са вплетени в нашите разкази, в историите ни, както и на самата Индия. Да, защото смешно е, че те ни казват какво е това сега прах. Защо не е прах по нозете или какво втора част да не бидеше кал под ногтите или някакви такива се шегуват. Но само в индийски контекст трябва да се разглежда, защото тогава има смисъл. Иначе, ако искахме да пишеме заглавие, което е свързано с пътуване, щеше да е наистина прах по нозете. Заглавието не е мръсно, а е чисто. Да. Това казва. Историите имат цвят. Четем, усещаме праха по нозете, въпреки всичко, на героите и търсим цвета във всеки един от разказите. Започвате с черното, завършвате с бялото, между тях са цветовете на дъгата.
как Индия ви помогна да видите другите цветове, които обикновено не виждаме, ако се вглеждаме в черното или в бялото? Точно така. Според мен в това отношение и това прави Индия толкова изумителна, че успява да изкара от теб всички емоционални цветове. И е страхотно, че когато си в Индия, виждаш как всичко се създава и се твори буквално под четката на художника горе, пред погледа ти, и в този ред на мисли ти неизбежно, дори да се опитваш да си само наблюдател, то е много трудно, защото винаги Индията успява да те въвлече в някакви невероятни ситуации, които после помниш за цял живот. Изключително шарена е и всеки от нас си пази някакъв спомен, свързан с цветове. Но тук идеята в разказите беше точно това, да започнем дори от тъмната Индия, както се опитват, както ние знаем. От тъмния цвят, който е липса на всякакво познание, и малко или много чрез героите да изсветлим, докато стигнем до бялото. След като вече се прочете цялата книга, дори да се намери и този цвят, който няма цвят. Това е цвета на Индия, защото според мен цвета на Индия надскача всичките дори шарени цветове, които въплъщава в себе си. И не случайно тази концепция се съдържа в идеята, която индийците изповядват, когато следват духовността и въобще който да е религиозен път, Ниранджан. Те казват, че човека, който постига просветление, трябва да бъде неопетнен от емоции. И понеже думата за цвят и емоция е с общ корен, Ниранджан означава както неоцветен, така и без емоции. И истинската мъдрост е точно това, в един момент да се издигнеш над емоциите. Така че и с книгата сме заложили и с световете точно тези елементи. Иначе само да добавим, че сме заимствали концепцията за раса, за емоционалното съдържание на творбата. И всъщност отделните разкази, освен имена на цветове, съдържат в себе си някаква доминираща емоция, която обаче сме оставили отворена за интерпретацията на читателите, както и ние не сме си позволили да влизаме в определени рамки, а да дадем свобода на израза си, да разчупим и своите собствени стереотипи относно емоциите и цветовете. Читателя да отгадне защо сме избрали този цвят, коя е основната емоция, дали за него ще е същата, всъщност да има една такава закачка. Как пишете заедно? Хората кисело мляко двама не могат да изберат, ако застанат пред щанда с кисело мляко. Ние за киселото мляко може би повече спорим за киселото мляко. Как пишете заедно? Как пишем? Всъщност много често се случва да нахвърляме отделни идеи, които влизат в един общ разказ. Заедно пишете всеки разказ, така ли? Да, значи, разказите понякога са написани. Примерно, има определен разказ, който е написан почти изцяло от Ники, но аз допълвам определени неща, съкръщавам, редактирам. Или вмъкваме отделни мои записки, или отделна случка, която решаваме, че ще пасне в този момент на този разказ. Понякога е обратното. Но не сядаме общо да пишем едновременно. Всъщност всеки преди това си нахвърля нещата, написва ги, другия ги поглежда, чете, редактира, дава си своите идеи, обсъждаме. Обикновено аз му съкръщавам изреченията. Да. Значи тя стилово това отношение е много по-стегната. Аз съм много с такъв разтеглив и се отнасям, и тя всъщност ми помага много да балансира на тия неща. А имате ли трети редактор? Вие взаимно играете ролята на редактор и кой е третият? Когато говорим конкретно сега и за двете книги, всъщност е Христо Карастоянов, друг писател. Който си е наш приятел също. Той ни помогна. Той смее да твърди, че не е трети редактор, той си е наравно с нас автор. Защото толкова ни помогна в процеса на писане, да изгладим нещата, да имаше места, които трябваше буквално наново да пренаписваме. Това въобще не е гладък процес, в който редакторът но пък Христо така ти го казва. Да. Че нямаш избор. Съгласяваш се с него и сядаш и пренаписваш. Точно така. И все пак той ми е бил първия редактор на мен, когато съм започнала да се занимавам с тази професия. Страхотно. Значи така че зная за кого говорим. Черно-бялата ви представа за Индия? Аз тук се сещам за това, че всъщност
интересното за Индия е, че тя съдържа толкова наистина много черни, много бели неща, т.е. много контрасти, много в себе си. И интересното е, че човек се научава, може би с поредните ходения, да мисли за всички неща като едно цяло. Тоест, вече да не ги отделя в главата си, както и друг наш автор, който наскоро бяхме прочели в книгата му, че ти не обичаш и не мразиш Индия. Не мразиш и не обичаш в тази последователност, а ти го правиш едновременно. Наистина, когато вървиш по улицата, срещаш нещо, което те разочарова, в следващия момент имаш усмивка на лицето си. Всичко върви толкова ръка за ръка, че се научаваш да не мислиш за нещата толкова разделено, а да погледнеш по-отгоре и по-общо. Там го няма това. Наистина е някакси по-органично. Аз не мога да сложа коловози, защото нито на материалното, нито на духовното някакси се сляли в едно и затова казвам, че ти го виждаш постоянно, дори когато се разхождаш на улицата или когато просто гледаш от влака как се случват нещата. Празнуват и радостите, и тегобите на едно и също кътче в дом до дом, дет се вика. Черно-бяло, за мен Индия би била единствено и само ако продължи да прави това, което прави Запада, всъщност да следва тази политика, защото тогава това се получава сивия цвят на скуката. И няма нищо по-скучно от нашия така капиталистически, твърде материален свят, в който живеем. Консуматорски. Консуматорски, да. Остана ни много малко време и сега ще отговаряте на най-сложния въпрос, според мен. Обещала съм на слушателите. Как така тези индийци, ваши герои, които живеят по съвсем различни правила в една далечна, непозната, тъмна Индия, толкова ни се струват близки и ги усещаме толкова като себе си? Ние сме наистина много, много близки и с тази книга се опитваме по някакъв начин да покажем, че Индия в никакъв случай не е тъмна Индия и че носиме много, може би носиме обща душа с индийците като култура и менталитет. Така че да, героите, независимо, че имат различни привички и особености, те са само външната част. В сърцето си индийския селянин е досуш като нашия селянин със същите си проблеми и тежини. Модерната жена е много сходна на нашата или пък традиционната, така че ние винаги сме се намирали прилики така между двете култури и дори сме се изживявали, не знам дали е правилно или не, но може би като индолози, че се опитваме да бъдем преводачи на тези култури, т.е. да като мост именно между двете и да обединяваме нещата. Чрез разказите в прах от нозете, тъкмо това постигате. Това се надяваме да постигаме, така е. Много ви благодаря за това, че ни гостувахте. Желая ви хубаво лято. Индия предстои ли отново? Може би до година, по-до година ще видим. Сега предстои представяне на книгата по различни места, а пък вече за пътуване ще видим по-натам. Успех още веднъж. Благодарим. С разговора с вас завършва и предаването Хоризонт до обед. Да пожелаем на слушателите ни цветове в днешния ден. Онези цветове, които ще открием между черното и бялото. Русица Кавалджиева избираше музиката, Кремена Пръвчева беше звукорежисьор, Ани Костова редактор на предаването. Аз съм Нина Колева. Останете с Хоризонт. 5 минути остават до 12.